Ето моят подбор за риболов на щука. Избрал съм следните примамки, сега ще обясна. Днес ще я търсим с доста обикаляне, съм се опитал да се огранича до 2 кутии. Така, беше ми трудно, но успях да се побера в тази и тази кутия. Принципно взимам още поне толкова. Силикони. В студеното време е много важно да имате силикони и да я търсите долу до дъното. Взел съм едно отделение с фишове. Тук има може би орки. Някакъв друг японски, пак интересен. Общо взето силикони. Другото, което съм се спрял, са клатошките. Всички знаете, доста ловисти примамки. Така, да обърнем малко повече внимание на воблерите. Воблерите, всичките воблери са suspending. Какво означава това? Че стоят неподвижни във водата, където ги оставите. Не изплуват нито нагоре, нито надолу. Стоят на едно ниво. Както го оставите, така застива. Това е много важно за риболов в студено време. Защото в студено време? Защото може да водите воблера супер бавно, правите пауза, след което той застива. Супер бавно, правите пауза, след което той застива. Всичките воблери са suspending, може би с изключение на този, handmade. Той е бавно потъваш, но пак при потъването прави ето това движение, което са допълнително дразни щуките. Така, това е. Ето и в другата кутия положението е почти също. Големи примамки, пак suspend воблери, клатушки. Взел съм, ако случайно има някой дърт клен. Нищо, че е зимата, кленовете кълват. И общо взето това е набързо. Пак силиконче, блесни. И общо взето това е, което ви е необходимо. Реката е доста бистра, изгрява силно слънце, минус 6 градуса е, така че шансовете са ни доста минимални, но ще се постараем да хванем поне някоя рил. Тая твоята къде детски е пана по-голем. Да, от нашите е по-голем. Колко е дълбоко тук? Има си подмо, о-хо-хо-хо, дълбоко. Къде викаш? Чакай. Чакай вашия геп тук. Уха, гледай човек. Има ядено. Паси! Уха, да, ей от тук. Гледай как е прорязан. Ма значи точно като и метнеш на местото къде е и тогава е утре. Направи. Направи.
След цяла сутрин мятане най-накрая успях и аз да се разпиша със все това хубаво щукле. Не е като он е динозавър. Интересното е, че щуката е нахапана от по-гигантска щука. Тази може би има килограм, а е нахапана от нещо чудовищно. Нямам представа точно какво. Сега ще разберем колко тежи и колко е дълга и я връщаме обратно. Време е да пуснем щучето. Да не достатъчно го мъчихме с снимките. Доста са мудни рибите. Много трудни. Цял ден един удар, но се надяваме на качествени риби. Айде, пак да дойдеш.